От днес започва данъчната кампания. Доходите на физическите лица се облагат с 10% ставка. Данъкът за едноличните търговци е 15%. Тази година данъчните декларации ще могат да се подават до 2 май. Задължение за подаване на декларации имат всички, които имат доходи, подлежащи на облагане с данък върху доходите на физическите лица. Изключение правят хората, които имат доход само от трудов договор и не искат да използват определено данъчно облекчение. Родителите с деца могат да намалят годишните си данъчни основи с 200 лева при едно дете, с 400 лева при две деца и 600 лева при три и повече деца. Заявка за това може да бъде направена с годишната данъчна декларация. Част от хората вече са заявили това свое желание пред работодателите си, уточниха от Националната агенция за приходите. За първите три месечия данъкът е авансово удължен от платеца, а за четвъртото по желание на всеки или ще трябва да го плати в рамките на данъчната кампания или е подал декларация пред платеца на дохода и данъкът му е авансово удължен. До края на март, ако подадем декларация по електронен път, може да използваме 5% отстъп от данъка за довнасяне. Това право съществува само ако нямаме стари задължения към хазната.